Лицата на България сме всички ние. Култура, традиции, дух. Ние сме солта на света. Ние сме българи. Вижте един от нас. Хей, Пиле, виж ме, това съм аз, Ао, цял селеничен. Стига да е. Стига с тия номера, много, много добре знаеш, че не си никакво, Пиле. Параграф 8 вече не ти е нужен. Кажи ми, Пиле, какво се случи с теб? И как в края на краищата попадна тук? Всичко е една лудост. Но ето сега сме отново заедно. Нека да измислим как да живеем. Пиле, моята душа. Интересно. Хайде. Доста лирична мисъл. Капо не е мисъл. Лесно така. Ранима, да, ранима може да се каже. Може да се каже, че и малко хора ме познават така истински. Може би няма и на едната ръка да се изборят. 3-4 души, които най-истински познават. Не маската на единия търговец, на сервитьора и така нататък. Тя не е маска, но просто така или иначе трябва, нали, като сервитьор имаш едно държане, като дистрибутор на едикви си продукти и така нататък, друго държане. Поиграваме си, меко казвам. И сините, и с другите клиенти. И малко време остава така да по-човешки да седнеш, да поговориш с някого, така да си има на дума, да изпиеш една ракия и така. Наистина и време вече не остава. Кое налага? Защо работиш на две места? Ами цветущо положение бих казал на държавата. Тази нощ ненадейно се пукна, цирият тъпна по рядките, разлодяха се болните, хукна бясна сестра по креватите. Две спринцовки се бяха забили, здраво в бедрата и евтини. В коридора, пияни от сили, болните биеха лекаря и запалени всички лекарства пръсваха с грамопаковките. И без страх от зарази, коварства, пиехме дълго водите на локвите. Тази нощ се целунахме с вяра, а на сънване бяхме студени. 200 болни и аз санитария. Доброволно прирязани вени. Ти беше или си актьор? Това е интересно. Значи, по принцип всички сме актьори, нали? Както е казвал, нали, там Шекспир, челен свят и сцена, само че да речем и нито са с документите, че са завършили нещо, а други да речем имах, познаваме и в нашия театър, в киното, има хора, които нищо не са завършили, може да се каже, че са, да речем, много по-добри от... Да, това е много субективно, по-добри ли? Да, трябва да играеш по някакъв начин. Димитър Гилин има зад гърба си живи театрални образи, които неотлъчно подхранват любовта му към театъра и държат спомена от сцената буден. А сега? Понякога се случва в деня да си с 4 роли. Идем само един път. Така. Както ти казах, значи говоря на ти, значи малко време остава да си истински и то по принцип и с малко хора си той, който си. Купона защо е важен? Аз мисля, че без него нищо не става. По принцип аз така си ги приемам по-купунджийски, купунджийски и самия живот. Не се взимам толкова на сериозно всичко така. Става много. Може да се гръмнеш в един момент. Нали, ако се задълбочиш в нещата, че нямаш това, че нямаш това, че нямаш това. А как го правиш? Затова си иска много сила. Ами сигурно имам. Сигурно имам. Да не се хвала, ама така да... Добре съм физически. Издържам на тези такива натоварвани. Даже ми е приятно, защото... Ако спра да си почивам много, от 2 години не съм ползвал отпуска, не ми прави впечатление някакво. Тук, например, втората работа не почивам. Нямам почивен ден. Така сме се разбрали, докато, нали, да речем, това заведение тръгне. Нямам почивен ден. Работим докато има клиенти, понякога се налага да речем си легна в 3:30 и в 6:30 да стана за другата работа. Намирам там и ни промеждуци от 15 на минутки, да си почина. А семейството ти как реагира?
на двете работи. Ми с уважение бих казал. Уважават това, което правя. В крайна сметка аз не го правя да, нали, за себе си. Правя и за себе си, и за тях. А моите принцеси, да. Ами, значи съпругата Андриана, малката, тя е на двете си баби кръстена, малко така, Анна Галина. Тъжното лице, как да ти кажа, много... Тъжното лице много рядко така избива. Тъжното лице понякога, така, за да се прищи, да се разтоваря, влизам в... което ми помага, съответно, за да се зареда. Плача много, понякога много плача. Не го крия. Помага. Какво като съм смъртен? Много важно. Животът е такова нещо, брат. Един умира, друг се ражда. Чи кръг, пердаш или пердаш този свят. И аз съм само неговата нишка. Един ветрец, изкъсана на две. Един смях, един плач, една въздишка. Живееш миг, мъртвееш векове. Но този миг е важен. Да боднеш коренче, да чакаш плод, от който ти и да не вкусиш даже, ще вкуси друг, в някой друг живот. Да, но колкото път съм... Като събуда така сутрин, в началото на първата ми работа, като тръгна, да речем, по обектите, нещо изведнъж... Някакъв така нереален оптимизъм се получава и си изкарвам. Да се надявам, да речем, че от някъде ще дойдат пари и така нататък, средства, които е така да си купа спокойствието ми, ако казвам, няма да стане, и това просто работа. Where do you think you're going? Don't you know it's dark outside? Where do you think you're going?